Здравейте, аз съм Иван Костадинов и съм човекът за страницата Be a Better Man Now в Instagram или изкуство да общува жените в Facebook. Добре дошли в поредното видео, в което обсъждам ваши проблеми и ситуации в любовния ви живот и се опитам да дам начин или решение да се справите с тях. Днешното видео нямаме история, която да обсъдим, обаче съм подготвил доста интересна тема, отново с 1 милион точки. Да видим колко дълъг ще е клипа. В очакване на всички, които имат изключително краткотрайно внимание, които не могат да се съоточат и гледат само в TikTok и Facebook и YouTube риловете, шортчета и търсят някакви бързи отговори, където да си дадат да видят едно бързо типче за 15-20 секунди, където ще им се оправят всички проблеми. Обаче това нещо не става така. Трябва време, трябва четене, трябва гледане, трябва практикуване и гледане на рилчета по 2 часа няма да оправи нещата. Така че, който се оплаква, че му е дълго, за жалост, това е положението. Така, другата работа е, че темата е доста интересна. Това е защо жените тестват, кога и точно за какво. Истината е, че жените винаги тестват. Това е нещо, което им е вродено и го правят изключително добре. Идва им отвътре и много добре се забавляват с това нещо. Те са натурални флиртаджийки, защото от малки трябва да се спречкват в кавички, да се изправят срещу безспирното мъжко внимание и много по-бързо придобиват опит и необходимите умения в тази социална среда, как да вървят между капките, как да се избавят от досадници, как да пробират правилните мъже. И един от способите за това е тестовете. Понякога игриви подхвърляния, по някой път излиза малко като по-злобно, по-предизвикателно, но много зависи от ситуацията, в кой етап на взаимоотношенията си. А всъщност жените винаги могат да тестват в самото начало, още преди срещата, по време на срещата, докато сте гаджета, докато сте се оженили, когато удъртеете, винаги тестват. Това им носи невероятно удоволствие. Да видят как мъжът им успява да се справи с дадения тест от нея, покаже мъжество, увереност и непоклатимост. И след като преодолее теста, най-невероятното е, че нейната женска енергия започва да блика още повече, отпуска се и става като едно мило котенце около теб. Защото знае, че мъжът й няма да дръпне назад, няма да рухне под напрежение и ще успее да се справи с нея. Всичко, което изстреля по него. Така че изключително важно е да бдите на това нещо. Естествено е, че не постоянно трябва да анализирате всяка ситуация и не говорим, че ако се проваляте на някакви тестове, това задължително ще я отблъсне или ще провали нещата, но се натрупват с времето и би могло по някакъв начин да нарани нейното привличане към вас. И то зависи естествено в каква ситуация, защото те могат да тестват, както казахме, че във всеки период от взаимоотношенията, както и в различни сфери. Тук съм изброил известни точки, ще ги разгледаме една по една. Естествено не можем да покрием абсолютно всичко, каквото се сета и на момента, каквото съм записал. Ще видим примери дали ще мога да се сета някакви неща. И общо взето това е. Но друго, което искам да засегна е, че притеснителното е, че много хора, мъжете основно, приемат това нещо като манипулация и като неавтентична комуникация. Защото не е директно. Както знаете, мъжете общуваме директно като кучета с команди. Направи това, искам това, обичам те, харесвам те, искам да правя секс с тебе. Всичко трябва да е директно, изразено словесно и да няма някакви неясноти. Затова на много момчета им е трудно да виждат невербалната комуникация и да развият интуиция за това какво иска да каже жената, извън контекста на това, което казва с думи. Прикрития умисъл, който има тя е там, където го насочва или каквото опитва да намеква. Това е изключително трудно за някои мъже, защото гледат малко като коне с капаци директно и приемат абсолютно всичко за чиста монета или
и прави комуникацията изключително сложна. Даже жените се оттекчават от такива мъже, защото виждат, че те не разбират играта. А тези тестове са част от любовната игра. Няма как. Жената трябва да има сито, през което да мине, да види дали мъжете да минат, за да види дали кой е най-достойният за нея. Дали може да се справя с поднапрежение, дали ревнува, как се държал с бившите си, как ще се справи с родителите, как ще реагира, дали ще се изнерви на нейните провокации, дали може да е игрив и той в тези неща. И всеки преминат тест говори за мъжество, за сила, за спокойствие и увереност. И това и казва, че да, той е достоен за мен. Той може да се справя с нещата, които му подхвърлям, умее да варира в отговорите си, знае винаги какво да каже, има уместен и забавен отговор, който ме слага на мястото ми и ме успокоява, че той може да се справи навсякъде и ме кара да се чувствам сигурна в неговите ръце и спокойна в присъствието му, да се отпусна и да бъда женствена. Защото той е по-силен от мен, емоционално и физически и умее да издържа на напрежение. Така че това е способ за тях, който ги прави много добър начин, както ние гледаме веднага с очи и ги отхвърляме по газове, цици и така нататък, всеки, който каквито предпочитания има. Това е един от техните способи да отсеят тези, които стават и тези, които не. Така че не бива да го приемате като нещо лошо, като долнопробна манипулация, лошо отношение, не истинска комуникация и такива глупости. Това е част от играта. Такъв е живота. И не може да промените нещата. Можете да промените себе си, как реагирате на тези провокации, да се справяте с тях. И то не е изключително трудно. Вие като почнете да ги чувате, те нещата се преповтарят. Сега, единственото, което трябва да запазите е самообладание, да не се изнервяте и да не допускате тези неща да ви повлияят по някакъв начин. Защото издаването на емоция, това, че си се ядосал, както и в много други ситуации от живота, дали си на работа или в интимния личния живот, няма значение. Издадеш ли емоция, това, че си се ядосал, показваш слабост и това, че си победен. И то е универсална истина, няма какво чак такава тайна да си говорим. Винаги във всяка една ситуация трябва да можеш да запазиш абсолютно самообладание и студен ум. Значи сърцето може да ти гори отвътре, може да ти блъска, да ти избие ребрата, да иска да излезе. Обаче не трябва да ти лечи. Трябва да си ледено студен. Ледено студена, вътре в мен. Кой беше това? На Лилана май. На Скилър сестра му. Те май някои измами правиха, ако се сещам добре. И така, по същество. Да почваме сега леко по леко. Така. Обяснихме защо жените тестват като цяло. Другото, което е когато усетят слабост от твоя страна. Когато жена няма абсолютно нищо към тебе, не те никакви чувства, не те харесва, говорим в самото начало, тя няма абсолютно никакъв интерес към тебе и няма защо те тества по какъвто и да е начин. Ако проявява някакъв интерес, естествено, че ще има подметки, естествено, че ще има закачки, ще те види да те види от какво си направен в крайна сметка. Когато човек няма абсолютно нищо към тебе, какво да се занимава с тебе жената в крайна сметка? Което това говори тестването за някакъв интерес поне. Друг е момента, когато си проявил вече някаква слабост, дали ще е ревност, дали си се ядосал, дали си проявил някаква емоционалност, нежност, където е била малко в повече, към женствено се клонява. И тя започва да тества да види дали може да се върнеш към мъжката си енергия. Дали си толкова силен, колкото по принцип си, дали можеш да се справиш с дадената ситуация, дали можеш да се събереш отново и да се вдигнеш или ще си останеш едно желе. Тогава също тестват. Но тогава е най-много, когато виждат, че не се справяш като мъж, показваш слабост и не показваш онези качества, които твърдиш, че имаш или имаш по принцип. Иска да види от какво си направен и да те върне отново в онова състояние на пълноценност, на 100% мъжествено, за да може тя да се отпусне. Защото това е напряга да вижда мъжа си слаб и неуравновесен и оттам идва тестването. Иска да те направи по-добър, да види, че можеш да се справиш
и да устоиш на напрежението. Така. Първо, иска да види дали си достоен за нея. Естествено. Това ще тества да види дали можеш да се изнервяш по някакъв начин. Някой път в началото на среща ще почна да подмята нали, с какво се занимаваш. Ако отговориш нещо, примерно канцеларска работа или нещо друго, което не е от най-забавните неща или от най-вдъхновяващите, тя може да те провокира по някакъв начин, като кажем, това е много скучно и така нататък, нали, ма правиш и някакви пари от това нещо, понякога има и такива тестове. Въпросът е да не се изнервяш, да не почнеш да се обясняваш и да отговаряш с нещо забавно, да отвръщаш така, че все едно не ти пука. Или го той има няколко начина, естествено. Можеш да се направиш, че нали, преминаваш с друг въпрос, нещо друго отговаряш, показваш, че все едно не ти пука какво е казала. Други въпрос е малко да преекспонираш нещата, да кажеш изключително скучно е, даже се чува, аз съм предупредил всички между 8 и 5 да не ми звъни никой по работа. Да, скучно е и малко ми е трудно да ти кажа, защото ми ръби от едната страна на леглото като спа и вече след обедта към че трудно заспивам вечер, защото на работа по цял ден спа. Нали, нещо от сорта можеш да кажеш. Нали, имаше едно време вид за Ной. Слиза един Ной, защото аз съм в Ной, слиза един от Ной, Националния осигурителен институт, говорим това и да ви обясна, защото някои хора не знаят точно с какво се занимава осигурителния институт, с краткосрочни обезщетения за безработица, майчинство, болест, изплащане на пенсии, трудови злополуки и така нататък. Защото много хора не знаят новито с какво се занимава. Така. И един слязал долу да пуши след обедта и след малко излиза друг колега, който са протяга, прозява за какво става, колега, и ти ли не мога да заспиш? Много смешно. Така че базикайте се и намирайте смешно в някаква ситуация. Гледайте да не се впрягате веднага. Не, то ние много работа имаме, не е толкова скучно, колко ти си мислиш, ти знаеш какво. Нали, говорим този въпрос да не се впрягаш. Така, това е причините, нали, за които тестват, да види, че си емоционално по-силен от нея. Не иска веднага да се разкапваш и да почнеш да, както казах преди малко, да се ядосаш, да почнеш да я се обясняваш, да говориш, ма това не е така, ама ти чакай, не си мисли точно това, нека да ти обясня. Говорим да не си свръхемоционален. Нещата трябва да минават с лека ръка, както казахме, един от начините е да се направиш, че не ти пука, не си го чул, другото да преекспонираш малко какво се случва, иронично естествено. Третото е някакъв забавен отговор, който ти покаже, нали, че благодаря ти за комплимента. Работата е изключително скучна и аз съм бог там. Нещо от сорта. Така. Другото, което е да види от какво си направен и как се справяш с други неща в живота. Понякога, когато си във връзка, може да разказваш и някаква история, че на работа било трудно, че с някой си се скарал, че нещата не върват добре. И тя почва сега. И толкова ли не можеш да се справиш? Мислех, че си по-добър от това. Не мислех, че си толкова слаб. Нали, понякога правят такива подметки да видят как ще реагираш. Дали можеш да се справиш и наистина ли си се размекнал толкова, колкото и показваш. Казват ти, ей, какво правиш? Не се размеквай толкова. Звучиш като женчо. Така. Другото, което е, тестват често дали я слушаш какво ти говори и какви детайли ти дава, нали, за себе си. Много често момичета говорят изключително много повече, 1000 думи повече на ден от мъжете и казват изключително много неща, особено в в началния период на запознанството ви се казват изключително много детайли за себе си и ако те харесва, естествено, разказва за себе си и така нататък, дава детайлна информация, но се очаква от тебе да слушаш, естествено, и то с слушане, с разбиране и запомняне. Като теста тук се показва в това, че от време на време ще подхвърля нещо, ти нали се сещаш там историята, където ти разказах,
ще те пита за име някакво, примерно на нейна братовчетка, леле или така нататък. Нали, майка ми и баща ми как се казваха, сещаш ли са? Някакви детайли за нея ще те пробва или дали си слушал дадена история. Защото това ще говори доколко си внимавал и доколко ти пука за нея в крайна сметка. Дали ти е дремело въобще да седиш и да слушаш или си само там за секса. И не щеш да я опознаеш. Това важи също и за напред във времето, когато да запомниш важни дати и събития от вашия съвместен живот, където по филмите се нали, дава, че мъжете уж са забравили и така нататък. Така. Друго, което е, някой път тества дали заглеждаш други жени и какво мислиш за тях. Нали, неколко пъти сме го очертавали на срещи или когато ходите наляво надясно, да не заглеждаш други жени и да не ги коментираш. Дори ако тя, примерно, ти посочи там оная мацка, харесва ли ти или нещо да пита, бе, я и виж дупето и така нататък, ти можеш да седиш и да гледаш в очите и да се правиш, че не я виждаш въобще онази. И тя ще ти каже, какво е там, виж? Аз виждам само едно невероятно дупе и то е твоето. Нали, такъв отговор може да й дадеш. Оная жена не е ли красива? Миличка, красива е, но няма такава като тебе тук. Ти си номер 1. Такива отговори ще й даваш и няма да заглеждаш веднага жената. Или като ти каже погледни и ти ще седиш и ще гледаш право в очите. Искам да те изям. Или нещо от сорта. Зависимост вече, нали, в какъв период взаимоотношенията си сте. Но въпросът е да не покажеш, че заглеждаш други жени и че са ти взели вниманието. Защото тестват да видят мнението ти. Така. Може да направи коментар за някой мъж, да види дали ще ревнуваш или ще говори за бивш, ще каже някои негови добри качества, дали колата, която е карал, парите, които е имал, нали, с какво се е занимавал и така нататък, да види как ще реагираш. Дали ще рухнеш, дали ще почнеш да се оправдаваш, да засловиш за него и така нататък. Или пък ще коментира някой мъж, че е голям красавец. Даже едно време се казваше, то виж какъв е хубав. И аз викам, да, хубав е, нали, бих го пернал и почваме с смеем. Винаги трябва да връщаш с базиченце и да е хумористично, да покажеш, че въобще не ти пука. Не можеш веднага да се ядосваш, да кажеш, нали, го заглежда така и така. Напротив, най-често е с едно игриво отношение да види как ще реагираш. И винаги имайте подготвен отговор, който е забавен и закачлив. И да показва, че нищо не може да ви бутне. Така, 7. Тук малко по-така някой път. Може да направи коментар за физиката ти, височината или размера на пениса ти. Или въобще размера на пениса. Значи някой път казват размера, нали, има значение, за да видиш как ще реагираш. Някакъв разговор е станал, може и да е група и там жената да е застанала, на мен ми се е случило. Размера вика си има значение, нещо имаше разговор. И ти естествено няма веднага да почнеш, ако ти е малък, защото и това съм го чул. То не е важно, нали, колко ти е голям и как го ползваш. Добре, човек, разбрахме, че ти е малък. Сега, нали, не беше нужно това да го кажеш. И казваш, да, точно така е. Въпросът е ти дали можеш да се справиш да го яхнеш това чудовище. И такива неща ще отговаряте, нали, дори да не е вярно с истината, закачливо и да не ви пука. Нали? И без това жените им трудно да отчитат мащаб и размери. Ама така, за физиката и височината по някой път това звучи грубо за някои момчета и се обиждат, защото, както знаем, височината си е проблем за много хора. Както и за годините говорим, ако си по-голям от нея и така нататък, ще прома ти си възрастен за мене, ти си нисък за мене, ако сте излезли на среща и така нататък. Или ако си пишете, виж миличка, като съм нисък за тебе има едно хубаво нещо, няма да клякаш, няма да лягаш и ще мога да те лижа прав. Или примерно и показваш така, да гледа живо как се е изправил. Другото, което е по-възрастен, ако на теб ти е проблем и на нея ще е проблем. Никога няма да го повдигате на въпрос годините ви, примерно си на 40-50 години, тя е на 20-25. Няма значение. Ако на теб ти е проблем и на нея ще бъде. Няма да го повдигате на въпрос. Нито височината, нито физиката, нито годините, нито размера на пениса. Нищо.
Дори да ви е комплекс някакъв, не го споменавайте. Няма смисъл. Ако тя нещо направи такива закачливи нападки, отвръщате закачливо, без да ви пука. Не бива да се обиждате, дори да си нисък. Казахме. Нали? Мога да те лижа прав. Или нещо от сорта. Или като излизаме някъде, поне е хубавото, като ходим на концерт, че мога носиш на рамене. Такива глупости. Другото, което е мила, като застана, нали, ако има някакви цици, нали, вместо да носиш сутен, може да си подпираш циците на главата ми, да си почиват. Някакви глупости, да я знам, сега дали така ви идват. Нещо от сорта да се засмее, да е нелепо и да покаже, че ти е абсолютно все едно. Така, другото, което може да тества за това как приемаш игри. И говорим игри, белот, карти, боулинг, дартс и така нататък, билярд и загуби от жени или някакви предизвикателства. Спортно заяждане. Извинете. Това е да види дали се ядосваш, дали се чувстваш по-ниш от нея и дали ще те дразни това, ако тя те бие или те поведе на нещо. Защото има някои момчета, не мога да преглътна, че някаква жена, примерно, играли сме боулинг и са потрошвали жени, нали, случвало се, аз бия, те бият. Въпросът е да става тъшак. Там има близост, мое нещо да плеснеш по дупето, лекичко да я бутнеш, тя да закачи, тя да се казва, виж колко си слаб. Виж, аз тук мога съм слаб, ама после ще ти удара на тебе една кегла или кегла ли май се кажеш? Май кегла. Нещо от сорта трябва да се базикаш с нея, да се смеете, че въобще абсолютно не може да те бутне по никакъв начин. Да, закача се. Ти си много слаб. Миришка ми на мен ми се разкапаха колената. Ти като се дупиш пред мен, така разбери, ма не е честно. Така ще и говорите. Не се ядосваш, нали, да я биеш на всяка цена. Как някаква жена ще му бие. Пълни глупости. Въпросът е да се забавляваш и да се държите малко като идиотик. Нали? Трябва да е мега весело. Така. Друг път 9. Така. Някой път ще се прави на недостъпна. Няма да дига телефона на момента. Значи, тук има ситуации, където примерно може да си преследва малко повече отколкото трябва и да си опитал да забързаш нещата повече отколкото е нужно и ще започне да дига, така ще отнема време да ти дигне, ще отнема време да ти пише и може би това нещата да върват супер. И понякога жената ще тества, ще дръпне, за да види ти дали ще почнеш да преследваш. Дали ти си като всички останали и дали може да имаш силата да не я чуеш ден или два или моментално, когато ти се иска, дали ще полудееш и ще изчупиш телефона или ще можеш да си седнеш на газа, да си вървиш, да си живееш живота и тя се свърже с тебе. Защото те трябва да знаят, че могат да си тръгнат когато си поискат и да дойдат когато си поискат, без да усещат натиск от твоя страна. И тази твоя сила и увереност, че тя ще дойде, ще я привлече. Така. Тест е също, когато разпитва за твой бивши или за сексуалното ти минало. Първо, иска да види до каква сексуална история имаш горе-долу, как си се разделил с приятелките си, дали ти си бил причината или не, да иска да види за червени флагове от твоя страна. Другото, което е да види с какъв човек си има работа, дали е някакъв секс-бок, някой, който ще я измъндръца и ще я остави, или някой смутаняк, който въобще не разбира от връзки, някой ревнивец, иска да прецени с какъв човек си има работа. Затова, когато говорите за бивши, опитвайте се да избягвате това нещо, но винаги говорете в добра светлина, само положително и само как са обогатили бившите живота ви. Така. А сексуалното минало имаше на Рон Слансън, много ми харесва един отговор. Го пита една сестра в болницата. Сексуално минало, епично и лично. Така че отговаряйте някъде отговаряйте по този начин. В този дух. Така.
Ще те тества пред семейство и приятели да види как ще се представиш. Нали? Ще те запознае с родителите си, с приятелите си, ще те постави в някаква обстановка, за да види как ще се държиш, как ще се представиш, дали ще изложиш по някакъв начин, да види маниерите ти, как се изразяваш, какво правиш, и за да види дали ще те харесат нейните най-близки хора. Така. Понякога ще тества с малки услуги, за да види доколко си готов да я подкрепиш и да бъдеш до нея. Може да е болничка и да трябва да се иска да вземеш лекарство, да я купиш нещо за хапване, нещо да направиш за нея малко, което да покаже грижа. Примерно, ако си оскъден в тези признаци на любов и не ги правиш твърде често във връзката ви, тя ще иска да види дали ще бъдеш там за нея, дали ще можеш да я обгрижиш, дали ще може да се осланя на теб и да види, че има един партньор до себе си, който наистина ще й покаже грижа в някакъв труден момент и дали просто ще й свършиш услугата, която иска. Не говорим тук да си келнер или слуга лакей, говорим автентично, когато иска тя нещо да направиш, за да й докажеш, че я обичаш, че те е грижа за нея. Така. Ще те тества понякога, като обижда или поставя под въпрос твои интереси. Ти пак ли се занимаваш с това? Да не си дете да играеш игри, да не си дете да те интересуват тия неща. Примерно Бърсърка, както мене ми харесва, и игри, един куп други неща. Югио даже е там, имам дека на това на фараона. И хиляда работи. Значки, примерно имам брошки на Fatal Fury с този Стери Богарт на раницата и те постоянно питат хората, тия значки, какви са, да не си дете, и то почваш да се легавиш. И да, мама, дай цицка да боскам. И така, примерно, и тръгва към цицата, те почват да се ласнат. Нещо от сорта, но абсолютно каквито интереси да имате, трябва да стоите зад тях и да си ги отстоявате. И по никакъв начин не трябва това нещо да ви бута въобще, че те базика, че играеш игри, че харесваш анимета, манга, комикси и така нататък. Това са интересите, това е част от тебе. Не е нужно да ги биеш на всеки в лицето, аз харесвам това, и да се самоопределяш с това нещо навсекъде, като идиш се едно тия веганите, още не сте се запознали, той вика, аз съм веган, как мога ядеш месо и неща от сорта, но стой за това, миличка, разбирам мнението ти, що е такова, но си харесвам нещата, обичам си ги и мога да дойдеш вечерта да си поиграем малко, да ти покажа фигурките си. Да си поиграеш със седа, където прилича на изправен войник, като я пипнеш малко повече. Да видиш как трансформър, как се променя. Така че шегувайте се и с това нещо, но в никакъв случай не трябва това да ви наранява. Това е част от вас. Трябва да сте горди с това нещо и да си го носите като значка на честа. Това сте вие. Не бива да ви е срам от това, което сте. Когато започне да те е срам от това, което си, тогава започва падението. Тогава започваш да страниш от това, от твоята същност, от твоя характер и оттам идва неудовлетвореност и болка в сърцето ти. Че ти не си това, което си наистина и трябва да се правиш на нещо друго, че да се харесаш. В никакъв случай. Да, тя може да няма същите интереси, но в крайна сметка ти не си постоянно да се самоопределяш с това да играеш като невменяем и да правиш някакви неща. Ако го защитиш и покажеш, че е важно за теб и че си уверен в това нещо, тя ще те подкрепи. Тя може да недоволства, да мрънка, но щом го заявиш по нормален начин, миличка, тези неща са важни за мене, те представляват част от мен, обичам и харесвам, съжалявам, че не ти харесват, но искам поне да проявиш разбиране към моите интереси, както аз проявявам към твоите. Абсолютно спокойно, уверено и уравновесено и обяснявате по любовен начин. Там насетне тя може да се ядосва първоначално, да не го приема, но след това ще свикне и ще го приеме, защото те обича, защото си се защитил и защото си имал гръмнака не да се оправдаваш, ама аз такова, аз ги харесвам, знам, че е детско, ама така нататък. Детско е, миличка, и аз съм едно голямо дете, което прави секс с тебе. А ти си педофил, защото правиш секс с дете. Нещо от сорта.
Така. Чай, докъде стигнах? Нещо, нямам въздух. Ще те разпитва за мнения по разни въпроси и след това ще твърди, че не е съгласна. Нали? Супер огромно не е да се обсъждат политически теми, защото отрицателно е, пък и бахти скучното да обсъждаш политика на среща или по принцип. Но когато обсъждате някакви неща, тя може да нарочно да твърди нещо, че е навъпреки срещу тебе, срещу твоето мнение, за да види как ще реагираш. Дали ще се ядосаш, ще започнеш да спориш с нея и дали ще си промениш мнението, за да напасне нейното. Както преди съм разказвал една история, ходех на уроци по немски и разказвам на едно момиче, харесвах я тогава адски много, което беше един от катализаторите, заради което започнах цялостната си промяна. И тя ми каза, и аз си казвам, нали, уча немски, така и така, и тя вика, аз немския не го харесвам. И аз Путю Маринкин веднага, да, той не е хубав език, ама аз го уча. А той ми харесва и звучи супер готино и ми се отдава супер много. И бях неавтентичен в това, което твърдях. И защо го учиш, като не ти харесва? Веднага следва въпрос, веднага е следващия тест. И аз почвам вече да се оправдавам. Виждам, че сам се вкарах капан. Да, знам то така, то ще ми трябва. Тя видя слабостта в мене и видя, че абсолютно не мога да удържа на това, което уж вярвам, уж го преследвам и уж ми харесва. Абсолютно слабохарактерно и безгръмначно от моя страна. Така. Може да те тества преди срещата, като се опита да промени мястото или деня. Сега, когато променя деня, може да се случва заради това, че наистина не може и това, че дава друг ден, алтернатива, е нещо добро. Но когато се опитва, като се видите, да промени мястото, иска да види доколко ще издържи планът и да види дали наистина ще си удържиш на думата и на това, което си решил. Сега, ако мястото е по-добро и звучи по-забавно от това, което си избрал, да, защо не, но ако е само, вие ще усетите по интонацията и това, което казва, ако е само за да види дали да те тества, дали ще дадеш назад или ще отмениш решението си да го промениш, значи е тест. И трябва да удържите. Не, миличка, тук съм запазил маса и мисля, че ще ти хареса. Айде да заповядаме, че вече взеха да изтиват местата. Няма да падате назад и веднага да се съобразявате с това, което иска. Планирали сте вечерта и само единствено, ако ви звучи по-интересно, по-добро място, тогава. Така ще се дърпа за секс. Това естествено е тест. Отново това в началото самото, както знаем, ту напред, ту назад, ти ще опиташ, ще не стигнете до целувки, ще започнеш да я галиш, тя ще се дръпне, изчакай малко. Тук въпросът е да не е да продължиш да натискаш, да пипаш и да нацелуваш, а да се дръпнеш. Сядаш, пиеш си пиенето, говорите си се едно, нищо не е станало. Не да се цупиш веднага и да се сърдиш, защото тя ще усети, че ти е станало гадно, че се нацупил, а просто си продължавате по принцип. След половин час пак може да опиташ, ще стигнеш до сваляне на дрехи. Тя пак може да реши, че ще спирате. Добре, котенце, спираме, сипваш си пиенето, говорите си, забавлявате се, едно нищо не е станало, не се цупиш и не се ядосваш, защото тя това ще гледа и ще пита, нали не се сърдиш, нали не се ядоса. Спокойно е, котенце. Я ги дай ти усни тук след малко. Нали? Целуваш я после пак нещата се разгорещят. Може да отнее 4-5 пъти за вечерта. Затова ви казвам. Освободете си следващия ден, за да може вечерта да действате, а не да бързате. Защото е процес и отнема време. 18. Това винаги може да случи. Нарочно се опитва да те изкара извън релси. Тя може да е изгубила отдавна дебата или спора, нали? Мъжете, които разбират жените, не спорят жени,
но ще се опита да ти изкара извън релси, ще натиска бутоните ти, ще ти бърка в раната, ще напомня за стари случки, които са се случили и ще опитва да ти вмени вина и съвест отново и ще натиска, ще вижда, че се ядосваш и ще продължи да види докъде може да ти изкара извън релси, да види докъде ти стига гнева. Това жени са ми го признавали на мене, нали, ти си толкова спокоен, аз си мисля, че е привидно и искам да тествам, да видя дали мога да те изнервя, дали мога да ти изкарам извън релси, дали можеш и какво ще направиш, ако се ядосаш. Така че имайте го и това в предвид. И като видя, че се ядосваш и че си емоционален и тя сякаш се вижда едно нотка на ето, знаех си, че ще го направя и успях. Нотка на задоволство има в лицето й. Значи не си толкова силен, наколкото ми се правиш, просто се правиш. Нали? Идеята за всичките тия тестове някой път е да види дали си наистина толкова силен, наколкото се представяш, такъв пичага, играч, самоуверен и уверен, нали, самоуверен мъж, за който се представяш и хората те виждат, или просто си един самозванец, който се прави и всъщност всичко е една актьорска игра. И тя точно това иска да разбере за нея. Това е забавното, да те разкрие, да те разобличи, ако има нещо отдолу. И ти, ако успееш да преминеш всичките тия тестове, тя просто ще ти се предаде като най-признателния роб и ще се отдаде изцяло на теб. Така. Другото, което спазваш ли си думата и обещанията. Това говори само за себе си. Естествено, че нещо направихме. Ако не си спазвал думата, ще ти даваш някакви обещания. Ако не ги спазиш, естествено ще ти се натяква и ще се пробва. Нали? Ти така и така ми обеща, не си държиш на думата, как да ти вярвам за следващия път. Нали? Тя може да преиграва малко повече, отколкото е нужно, обаче е нужно да го каже, за да ти натекне. Нали? Ти каза, ти обеща и не удържа. Какъв мъж си ти, щом не можеш да си удържиш на думата и да ми обещаеш нещо, което си казал? Това също е тест, за да види до това, доколко си надежден. Така, тук е много интересно това нещо и често се случва, което много момчета им е трудно да го разберат. Дори когато си направил нещо велико, спечелил си пари, купил си кола или нещо друго, тя се тества като се прави, че не я вълнува, не я интересува или не е голяма работа. И започва да те дразни и да те пита за нещо, което не си свършил, нещо, което си забравил, нещо, което си пропуснал. Иска да знае, че може да бъдеш силен и без нейното одобрение. Че може да си щастлив и не търсиш одобрение и валидация от нейна страна. И тя така прави, че да принизи твоето постижение и изкарва някаква абсолютна тъпотия като по-важна, нали? Прането не е, букука не е изхвърлена и така нататък. И ти седиш и се чуеш, баси майката, аз какво повече трябва да направя, че да я впечатля. Обаче тя иска да ти покаже точно това. Че ти трябва да си самодостатъчен, велик и уверен и щастлив в това, което си постигнал, а тя да е част от него. Тя ще е щастлива, но не и да търсиш одобрението и като малко кученце и да тичаш при нея. Друг път се опитва пък да изкара своите планове като по-важни от твоите. Нали, нещо с приятелки, нещо, което нали, вече ти си направил планове, а тя се опитва сега да го отмени, защото се е разбрала нещо друго. Обясняваш спокойно, че плановете ще продължат, поканена е и че тя вече е дала обещание тук и не може да се отмята в последния момент, когато си пожелае, защото вече има ангажимент. Нали? Трябва да си готов дори без нея да идеш. Значи, тя може да блафира, че няма да дойде. Аз няма да дойда, така и така. Ти няма да се молиш. Ти просто и кажеш, аз вече направили сме ангажимента, направили сме план. Аз отивам. Заповядай, ако искаш. В момента, който покажеш, че ти не си зависим от нея, независимо с коя нали, част от връзката си, с кой период, независим и не ти пука да тръгнеш и без нея, да покажеш сила, тя ще те последва.
защото ще види, че ти наистина си уверен в своето решение и че няма да отстъпиш. И тя ще последва просто. Много пъти ще блафират, че няма да дойдат на срещата някой път, нали вече, ако сте в взаимоотношения. Просто да те тества да види как ще реагираш. Дали ще почнеш, айде, нали ти каза, че ще дойдеш, какво толкова? Просто отговаряш, добре, котенце. И без това вече съм си уредил едно друго момиче. Така че, обади се поне преди да дойдеш, да не завариш нещо. Базик пак. Нали? Не трябва да започвате да се паникьосвате. Тя няма да дойде, тя ми каза, че няма да дойде. Трябва да ви е все едно. Нали? Добре, окей, миличка. Чао. Това е същото. Нали? Когато не иска да участва в някакви планове и се дърпа, добре, котенце, аз вече съм се разбрал, ти ми даде обещание, в последния момент се отмяташ, заповядай, ако искаш, аз отивам. Тя като види, че ти няма да се дръпнеш, да се изплашиш, да си останеш и да й самолиш, тя няма да има друг избор, освен да тръгне след тебе. Може да мрънка малко и на недоволства, но ще си изкара страхотно, защото си бил мъж и си удържал на думата. И много често си мислите, че когато тези жени тестват, имат някакво лошо поведение, правят са така на недостъпни, си мислите, че като им угодите, ще ги умилостивите и ще започнат да се държат добре. А всъщност започва да се случва точно обратното. Стават още по-раздразнителни и още по-лоши и още по-тестващи. Това е защото ти си прекланяш, скланяш глава и правиш това, което тя иска. Нали, те по филмите могат да ви учат, че трябва да огаждате на жената и в училище ви ги учат всички деца, че трябва да огаждаш, че трябва да всичко за жената, каквото каже, каквото иска да удовлетвориш всяко нейно желание, но това не е така. Тя го получава и става още по-нервна и по-бясна към тебе, още повече те тества точно заради това. Защото не можеш да устоиш себе си, да отстояваш себе си, нямаш гръбнак и не можеш да се защитиш. А тя иска силен и смел мъж, който може да застане и да каже и да направи това, което иска и е решил. Независимо от тя как ще реагира. Да, ще мрънка, но след това ще го обича още повече, ще се чувства още по-привлечена, когато той е преминал тестовете и ще има още по-голямо сексуално желание. Имайте го това в предвид. Не винаги това, което казва, че искат, когато го получат, им се оправя поведението. Много често трябва да отстоявате себе си, колкото и трудно да ви се струва, колкото и непосилно да прекрачите себе си, трябва да го направите. Отстоявайки себе си, вие печелите нейното уважение, а щом има уважение, значи има и любов, има и привличане. Това е. Може да сме пропуснали някакви работи, но следващия път ще обсъждаме и други неща. Изпращате своите имейли и запитване на beabetterman@gmail.com или в Instagram. Извинете и може да си запазите часове за платена консултация с мен. Чао и до следващия път!